Йордан Йовчев, Киро Скалата, в студиото на Неделник. Здравейте! Здравейте! Абе, знаеш ли, че си... Отворих въпроса, че ще гостуваш. Знаеш, че вече има хора, които не знаят кой си. Е, как това е скандал. И то млади, млади хора. Не, скандал. Реших, реших да припомня на тези, които са забравили кой е Йордан Йовчев, с няколко кадъра. Колеги, видео номер 2 съм подготвил. Дайте го, ама със звук. Вият какво мога да прави човекът от моя лям. По-скоро да запознаем колегите. Да, колегите да запознаем. Това си говоря 6 олимпиади. Аз викам 5, си мислех, а те 6. 6 олимпиади. Майко. През 4 години, значи 24 години ти е състезателна кариера само, само в на олимпийско ниво. Да. Абе, знаеш какво, ще започнем разговора от коментари. Гледайки това видео, викам, я да видя какво пишат отдолу коментари. Между другото, не българи, чужденци. Дайте. Какво казва потребител с името Мохамед? Истинска легенда. Той е моят гимнастически идол. Поздрав от Марокко. Този Нилсън Табарес. Този човек е супер, супер хюман. Супер човешко същество. И невероятно готин като човек. Трябваше да дадат на него златния медал от Олимпиадата в Атина. Дайте още едно съм подготвил. Един много интересен коментар. Жива легенда. Съжалявам, че го видях да губи от Тамбакос в Атина 2004-та. Личното ми мнение е, че той трябваше да спечели златото. Неговото представяне беше по-добро и го казвам като грък. Смете. Значи, коментари, да. Тогава наистина беше така. Да, тук, отрязаха те, това беше. Да, тук трябва да навлезнем в темата за политиката. Виж, няма да удължаваме, но всъщност добре е когато... Свършва добре, нали? Все пак второ място е добре. А ако си четвърти, четвърти е най-болезно, защото всеки ви казва, много си добър. Обаче... Бе, или, абе, нали беше много добър четвърти, видях четвърти? Не, си извън едно е да си призьор, да. Абе, то стигнеш до там, значи и всъщност четвърти е, смята и той колко е предсакан. Защото и ние сме, но втори, нали? Да. Добре, да. Пак има усмивки. В конкретния случай, за който говорим, имаше като че ли едно... Абе, всички бяха съгласни. В смисъл, тук не става въпрос за лично мнение, да, за лично отношение. Всички бяха съгласни. Всички бяха съгласни. Чувството на всички тези, които бяха ощетени. Нали, освен пряко аз, който бях, всички тези в осмицата, които бяха тогава, да. Нали, които бяха финалисти и всеки един има възможност. Всички се борят за медалите, нали? Данчо Йовчев в студиото на Неделник в невероятна форма, трябва да кажем. Просто в шокираща форма. Мен винаги ми е правило впечатление, че обикновено професионалните спортисти, когато спрат кариерата,
с извинения, ама се превръщат в месец по-късно. Квадрат. Ние продължаваме и смятаме, че личният пример е... Да, правим шоу заедно. Озаглавили сме темата. Шоуменът Киро Скалата, легендата Юран Йовчев с идея как да върнат младите към спорта. Правите го чрез шоу и чрез състезание. Какво имате в предвид? Ами, значи това, което аз правя 20 години безплатни шоута в цялата страна, на площади, спортни зали, отправяме предизвикателства към публиката, в които този път обаче предизвикателството е по стрит фитнес. Това е неговата новия спорт, който той промотира. За тях, които не знаят, какво е стрит фитнес? И това е уличен фитнес, абсолютно безплатно, между блоковите пространства, напоследък е доста актуално, изграждат се много такива. Ние се стараем да провеждаме състезания почти всяка събота и неделя на тези площадки, мотивираме и младите, има изключително така сериозно вече влияние. За втора година направихме клуб, виждаме, че има желание от младите да спортуват на открито, да бъдат видяни и ние по-скоро му даваме посока. Що го правиш? Би трябвало... За кеф, за децата, как за какво? Ще кажа защо. А не би ли трябвало децата първо теб да потърсят, а не ти тях? Ами, те го търсят, слушай. Да, те просто ни... Кой яде круши? Който стои под крушата. Децата наистина търсят. Те, така започна всъщност една голяма инициатива на деца, които искат да бъдат изградена такава площадка, защото те са гледали в Америка. В Америка, в социалните мрежи, как се спортува, как този нов за нас. Може да не е нов, но така го казвам, защото сега набира скорост. Не е нов, не тренирахме. Той не е нов. Едно време на топалките, ти знаеш. Да. Между другото... Но сега е модерен. Нали? Сега модерен вече, модерен, изграждат се по-модерни съоръжения. Има и много тези деца, всъщност те сами не потърсиха, за да, ако може ние по някакъв начин да влияем, да бъдат има чуваемост това, което те искат да правят. Между другото, имаш много специални поздрави от господин Сидоров, с който ти... Сила гъвкавост има тук. Си ще спознаваш, да, че зрители, за това е малко известен факт, че господин Сидоров се е занимавал с спортна гимнастика, така че по тази линия сигурно се имал какво да си кажете. Вие се познавате. Познаваме се. Познавате се добре, така колеги че поздрави, да. Поздрави от господин Сидоров. Но... Благодаря. Ще има шоу, ще има стрит фитнес. Ама не е ли това... Събрали сме награди за децата това означава, и за възрастните. Това означава ли, че ако няма шоу, ако няма награди, ако няма някаква форма на известност като награда също, децата нямат стимул да тренират? Не, те пак тренират. Ние искаме да ги хиперстимулираме. Значи те така и така тренират. Вече от няколко години сами стоят в студа и в жегата и тренират. Аз искам да ги снимаме, да направим филми за тех, да ги покажем навсякъде и по този начин те пък ще се дигат още повече, имат повече стимул, защото някой оценил труда им. Оценил е олимпийския шампион, оценил съм ги аз, намерил сме от приятели награди, ще получат нещо. И просто имат по-голям стимул. Едно е когато тренират и тренират всъщност... Само пет души се виждат, да някой да ги види. А така събират се, те имат една така добра общност, вече комуникират си между тях чрез социалните мрежи, очакват с нетърпение състезанията, знаят когато има такова събитие, те специално се готвят за тях. Това допълнително ги мотивира. Да. Много е по-добре, когато има някаква цел. Иначе ти тренираш, а някои искат да се подобряват и да надграждат. Да. И всъщност, когато някой така когато е браво... ние им направим състезания, те там е... Място. Де-факто мястото, да, наистина, където има съди и те смятат дали са изостанали в подготовката ли си. И минават границите си по този начин, защото те се стимулират и правят повече от това, което могат да направят. Да. Къде и кога е състезанието, което се организира от Киро Скалата и Юран Йовчев в края на тяхното гостуване? Умишлено оставаме зрителите да тръпнат да разберат този отговор, защото съм сигурен, че ще дойдат не само участници, защото зрители, защото това е много атрактивно, което прави. Но обаче аз като гледам, ти като ти водиш, си много по-напред от нас. Трябва да бъдеш. Ти трябва да дойдеш. Този е квадрат, този е такъв. Ела, те вие имате, колко напирам ще направиш, ти младеш. Да, тук ние старите кучета. Предизвикателството е прието. Прието ли? А така, край. Участвам. Да не избягаш. Участвам. Обаче на професионално ниво, що още си говорим за Юран Йовчев, що няма Юран Йовчев 2. Има. Къде е? Има много Юран Йовчев. Има много деца всъщност, които се занимават със спортна гимнастика. Просто на този етап ние обръщаме голямо внимание на масовостта.
да се подобрат залите, уредите, съоръженията, треньорите да минат на малко по-добро ниво, образователно говорим, така че изискванията на елитния спорт е много сериозно. Квалификациите станаха много тежки. Много от състезателите ни, които, да кажем, са готвили във времето, когато Йордан Йовчев е тренирала залите и фокусът е бил в него, никой не е правил чак толкова много зали, никой не е подобрявал инфраструктурата, ако мога така да кажем. Сега те първо това нещо се обръща внимание и се прави, но то ще даде резултат във времето. Тези хора, които са педагози и треньори, голяма част от тях са в чужбина, някои са останали тук, те дават всичко възможно спрямо силите и условията си. Спортът е изключително травматичен, претърпяват много контузии състезателите. Имаме едно момче, на което наистина много разчитаме, Дейвид Хъдълстон, се казва. Българине, името е интересно. Да не влизам в подробности, че нали, така са му се развили нещата, роден в Холандия, усиновен и така нататък, но работи, труди се и живее в България. Полагат се много усилия той да се развива или поне даваме всичко от себе си като възможности, но той ето сега трябва след една седмица европейско първенство, на което той трябва да се състезава като младеж. Той, за съжаление, беше на един лагер в Москва. С най-добрите състезатели върна се с травмиран бицепс, да. Който ще го изкара. Класическа контузия при вас. Шанса му е сега. Той няколко месеца по-късно ще стане на 18. Вече не може да се състезава за юноши. А шанса и програмата му е достатъчно силна, че той ако си изиграе съчетанията, той ще намери място в топ-3. Топ-3. Може и първи даже. Има хора, които се занимават с гимнастика сериозно, така че рано или късно... В колко градове изобщо имаме зали, в които... Сериозните зали са, които предоставят добри условия, са Варна, Пловдив, в София на Герена на ЦСКА и на зала Раковски, която е изключително добре оборудвана и има добър капацитет и треньори. Руси има зали, но няма много деца. Изумителното е, че в Търговище в момента се ремонтира залата вече 5-6 месеца, но най-добрите ни деца в тази детската възраст са от Търговище. Дори на Републиканско, което завърши преди месец, те правят чудеса. Абе, тук е мястото да лобирам родителите да занимават децата си с спортна гимнастика. Защо? Защото това е той да не се занимава професионално, да не стане състезател, да смени спортовете. Това е страхотна база. Да знаеш как да контролираш тялото си под ъгли, начини, превъртания, баланси, сила. Аз почти не се сещам за дисциплина в физическия аспект. Дали ще е сила, дали ще е издръжливост, дали ще е самоконтрол, дали ще е... Всичко развива. Да. Гимнастиката дава основна база за развитие на всеки вид спорт. Последствие да решиш, да се насочиш, трябва да се мини през гимнастика. Да. Няма грешка, никой няма Мен ми прави впечатление тук. Веднага се сещам за много сериозни зали по бойни изкуства, ММА зали, които умишлено стимулират атлетите си, освен бойните спортове, да ходят и на гимнастика. Веднага се сещам за Джордж Сен-Пиер, който е много голям световен шампион, би се доскоро. Канадец, да. Той ходи и е на почти полупрофесионално ниво в гимнастиката, защото просто това му дава и към неговия спорт допълнителна сила, допълнителна издържливост и самоконтрол. Абсолютно. Така че вече нещата се смесват. Киро, кога и къде да дойдат хората да гледат? Уважаеми дами и господа, не пропускайте тази събота, 4 август, от 16 часа, на плажа на Аквапарк Санкт-Петербург, в град Пловдив. Там ще бъдем аз, великият шампион, още много яки момичета и момчета. Всеки един от вас, деца, тинейджери, възрастни и ветерани, може да се включи в предизвикателството набиране кофички. Имаме страшно много награди, така че няма да си тръгнете с празни турбички. Да. Супер. Добре. Това малко така заплашително. Да сте там. Дори да вали. И да вали няма значение. Ние ще сме там. А от сега пък анонсираме, че следващото гостуване на Киро Скалата при нас ще бъде свързано с негово лично предизвикателство. Предизвикателството ще бъде за ММА двубой или кикбокс двубой срещу известен български политик. Кой ще предизвика Киро Скалата единствено и ексклузивно в ефира на телевизия Алфа? Очаквайте следващото гостуване. Мисля, че ще е голямо шоу. Е как?
По-американски. По-американски. Добре, по-американски завършва.